Днеска ще играя Rivals, моят приятел Алекс. Да. Да. Ще оставя... Абонирайте се за играта канала, лекнете клипчетата и приятно гледане. Да. Добре, хора, почваме се в игра, защото някакви... Някакви стопаджи ми вече сме. Надявам се пак да нямат някакъв голям войс... Димитри, те може да са хакери. Ба, сега не ми се играе срещу хакери. Добре, да съм. Дали не са? Не са. Както виждаш, не са. Не са хакери, ама имат имбот са. Да, само са си купили имбот. Честно казано, сам повече се справях. Над камалайните. Да видим. Предвиждам и бой. Браво, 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 браво. Браво, добро ком, найс. Добро ком, найс. Ти последното оръжие, ако не го ползвам, може да вземеш лапа. Аз го ползвам, защото аз така отивам към тях. Аз съм съчелен. Са примерно тъй, си е това. Те няма да ме спамят. Направо се. Тия не са мисля, че имат емот. Добре, няма да го ползвам. Ще взема това. Малко тисно за мене. Да, това е много добре ма спамят. О, каквото го годи залата! Да, сълчих аз сега. Това ми е ли хак? О, не, няма да се разберем така. Хора, не мехайте, ама трябва просто. Не, защо така? Ой, Алекс, не слушай. Ама братле, аз не мога да ги замразя! Не, аз това ще го пътна. Хората го режа, да знам. Просто не искам да гледате как се изнервам и как тези малки същества ще ги разрежам на... Добре, хора, втори рунд, втора игра. Така. Надяваме с тези по... Той ще се смени на компютър от нищото. What? Това вие ли хора? Той аз така мога. Добре. Поне са. Митко! Митко, къде си? Презареждам. Добре, защо само на тебе устото ти презарежда то за 4 секунди, може зарежда за 2,2. Къде да знам? Защото ти има скин, който си го купил сигурно. Даже замислил скин. Бей, това колко късно бих. Ето. Погано устото ми зарежда много бързо. Горе е ми... Къде си? А как не бият, ако ме А как опитам? мога да питам? Бре, защо когато аз нападам, ти не си до мен? Аз си презареждаш. Толкова ли си първо стига биш нещата? Къде не ги отяваш, не стреляй. Елементарно. Откъде ма целият бе, брат? Да. Гърнах ги в тях и не ги оцелих. Брат, какво са? До вчера, брат, ми се правят някакви добри, ама не такива. При мен, аз като играя без тебе, забавяме някакви стопачи, някакви 15 левели, 80 левели. В смисъл... What? Нали, той е на тебе. Ама има револвер. Има и нещо си. Ръждачка. Може скин. Да, скин. Молтваш! Се опитам. Не, няма. Ай. Да бе, хората, какви играчи има в света? Гледай. Мона, защото не глида се някаква. Сега ще по-готна. Митко.
Можете те питам един въпрос. Сега къде си? Аз не виж не а той се попали. Аха! Отгоре. Къде този бе? Виж ми мапата. Някъде това видео ще е към 13 минути, аз съм на 5 минута. Перфектно. Аха. Ей, Да, катана са, брат. Трябва ли се чу? Избери си. Чуй нещо, избери си. Знам. Не, го чух тебе. Опа, да си. Идем. Това го набих много къдеше неща. Бе, брат, гъмблен е много добре. До 13. Да, пак се взели. Щит маня. Не, да! На, ти еба. Да. Не ме някой му го цели заради този щит. Аз взимам фризери, защото това не знам как го познах как ще. Взимам фризери. Внимай да не го целиш. А даже не го цели. Не. То се фризрея, брат. Няма. Те са Немой, брат. Ти